Имало едно време в Родопите семейство, мъж и жена. Живели добре, но с една голяма тъга – нямали деца. Един ден дошла при тях старица, помолила за заслон и малко хляб. Домакините я нахранили, прибрали я, а тя им казала: „Добри сте, стопани, но аз разбрах, че сте много окахърени. Нямате дете. Аз ще ви помогна. И ако ще направите както кажа, ще ви се родят дечица близнаци. Трябва да ги наречете Пижо и Пенда. Но след 16 години трябва да ми дадете момичето.“ Жената била толкова рада, че се съгласила. И станало така. След 9 месеца, точно в навечерието на баба Марта, родили се им близнаци. Нарекли ги Пижо и Пенда. Момиченцето раснало красиво, бяло като мляко, с червени устни и буски, с тънка снага. А момчето било силно, жилисто и много умело във всяка работа. Децата раснали послушни, весели и много се обичали. Веднъж, като наближила тяхната 16 годишнина, Пижо отишъл на пазар и купил на Пенда красиви сини маниста. Много се зарадвала дивойката, но внезапно се появила от някъде онази пътница старица, която дошла, за да си вземе обещаното й. Оплашила се майката, паднала на колене и със сълзи помолила: „Какво да ти направя, за да не ми вземеш детето?“ Разсърдила се старицата и превърнала жената в цъфнало дърво вишна. Хукнал Пижо при тях, но не успял нищо да направи. Викнал той, че много обича сестра си и не може без нея. Тогава старата пътница му отвърнала: „Щом не можеш без Пенда, бъдете винаги заедно.“ И ги превърнала двамата на усукани бели и червени фигурки, които ги вързала на вишната и изчезнала. От тогава българите в памет на Пижо и Пенда всяка година усукват вълнени червени и бели конци, мартеници, или изработват куклички. Бялото е чистотата, духовност, дълголетие и радост, а червеното – жизненост, здраве и защита от зли сили. Съединението заедно, те са хармония на противоположностите. Най-голямата сила имат именно подарените мартенички. Носят ги всички за здраве, мир и плодородие, докато не видят първия щъркел, лястовица, или ги вързват на цъфнало плодово дърво.